Един от най-разпространените култове в Абритус и района е култът към Херкулес. Този култ е почитан най-вече в армията, която е и негов разпространител. В Абритус са открити два посветителни надписа на латински език от II век, имащи официален характер, посветени на Херкулес. Много хора се интересуват как са живели тогава, нали? Те не са се различали много от сегашните хора и правим сравнения, обясняваме им нещата, в които са вярвали, божествата, религиите ги вълнуват много. През 1922 година в местността Малкия юг, североизточно от Абритус е намерена колективна находка от 27 бронзови предмета, 16 плочки матрици, една статуетка, една апликация и 9 колеснични украси. Плочките, матрици с изображения в позитив за изработка на пластини от благороден метал, инвентар на ателие на Торефт, укрит през първата половина на III век. Върху плочките са изобразени в нисък релеф различни божества от гръко-римския, тракийски и близкоизточен пантеон. В основата на това многообразие стои както пъстрия етнически състав на населението, живяло в ранния Абритус, така и религиозната търпимост между различните етнически групи, мощен синкретизъм с силно източно влияние, дължащо се на присъствието по долнодонавски али местна войници, рекрутирани в Ориента. Изключителен интерес представлява колесничната апликация с изображение на силен, мъдрият учител на Дионис. Извивката на контурите и прецизните детайли са характерни за епохата на династията на Северите. За наличието на култ към божеството на оплодителната сила, на природата, покровител на градините, лозята и стадата, това е Приап. Сред традиционните култове най-изявено е присъствието на култа към Зевс Юпитер. Бронзова статуетка на Зевс от село Радинград, Разградско, представя върховното божество от гръко-римският пантеон, вседържател и върховен повелител с мълния и скиптър. В землището на село Сеново, Разградско, е открита бронзова колеснична украса с изображение на Дионис, представен като бог на плодородието, лозарството и винарството. Голямата находка от различни бронзови матрици, в която се вижда толкова много божества от III век. Там може да се срещат най-различни божества от римския и гръцкия пантеон, както и източни. Кибела, още от изток принесени, и да се види точно III век какво движение на народите имало голямо и на религиите. За култа към богинята Тюлхеполеос свидетелства една бронзова апликация с изображение на богинята покровителка на градовете, предпазващи ги от бедствия и осигуряваща благоденствие на жителите им, с характерния за нея атрибут – крепостна корона. През римската епоха нейният култ е бил широко разпространен в балканските провинции, като в повечето случаи е бил свързан с покровителството на даден град. Нейното изображение е доста разпространено и върху автономни монети на градските управи от втората половина на II и първата половина на III век от Балканския полуостров. Почитана била и богинята на красотата и любовта Венера. Две бронзови статуетки изобразяват срамежливата Венера, Венера Подика и приклекналата Венера, Венера Анадиомена.
и съответно, нали, 4 век християнството е дошло малко така, не е случайно, за да ги обедини като официална религия. Признаването на християнството като равноправна, а после и като официална религия станало чрез тъй наречения Милански едикт в 313 година. Всички езически храмове и светилища били унищожени, за да отстъпят място на новата религия – християнството.